По време на срещата, майките на деца с увреждания останаха недоволни и от факта, че финансовият министър Владислав Горанов не присъства на срещата. От своя страна, социалният министър Бисер Петков заяви, че се работи по проектозаконите и обеща нова дата за общественото им обсъждане, но не се ангажира с конкретна дата. С конкретна дата не мога да се ангажирам. Датата ще бъде през месец октомври, възможно най-ранната. Думите му взривиха обстановката в залата. Майките останаха недоволни от поредните обещания и обвиниха управляващите, че ги лъжат с месеци наред. Беше ни ясно от самото начало, че няма какво да ни предложат. Ние не видяхме години, а в последните месеци при нашето ефективно присъствие не видяхме нищо. Не видяхме дори стъпка, начало на реформа. Така че в момента това, което искаме, е цялата реформа. Да я направят така, както трябва. Да, трябва да се ревизират. Видя министъра на образованието и че и закона на образованието не му работи. Нашите деца са на хартия и там. На хартия са на един тел, който казва колко са негодни. Не сме ядосани вече. Търпението ни се изчерпа. Не можем да понасяме тази подигравка с нас. Тезите на майките бяха защитени от омбудсмана Майя Манолова, както и от депутати от БСП и ДПС. Най-лошите ми очаквания се сбъднаха за това, че нито партиите се отказаха да се разправят, нито институциите да си прехвърлят топката, нито се предложиха разумни срокове, нито се предложиха решения. Аз знам, че вие няма да приемете, сега ви го казвам, и това ще се потвърди само след един месец. Вие няма да приемете закона за личната помощ по много причини, с най-разнообразни аргументи и с подкрепа на разни сектори. Добре, значи вие ключовия въпрос, до ноември месец не може да го решите с личната помощ. И до тогава няма да сте вкарали закона за социалните услуги. В което какво означава, че тогава приключвате бюджетната процедура. Вкарвате ни 150 милиона, ако ги вкарате, вярно, че ще ги вкарате, защото има протести, най-вероятно ще вкарате 150 милиона в системата, просто за да заглушите протестите. И тия 150 милиона няма да отидат там, където трябва, защото вие не сте подготвили нормативната база. Тази среща е организирана с надеждата не да чуем това, което говорихме в продължение на няколко месеца, а с надеждата да бъде ориентирана към резултати. Молбата ми е, нека да говорим конкретни неща. Кога влиза закона в сила? Кой ще го подготви във вида, в който тези 150 милиона да намерят място? И какви са, всъщност, какъв е тайминга? Защото нарушение темпоритъм всъщност създава напрежението в момента. В крайна сметка социалният министър Петков предложи отново на всички заинтересовани страни да се съберат утре в по-тесен формат, за да обсъдят разпределението на финансовия ресурс. Омбудсманът Майя Манолова също призова за финално усилие, за да има резултат работата през последните месеци.